приятели, добре дошли в кухнята на Снежи. Днес съм решила да приготвя едно от любимите ми ястия, а именно пълнени чушки с ориз, кайма и зеленчуци. Много ги обичам, много са ми любими, а пък и сега са в сезон, така че ще се възползваме от сезонните продукти. Нагласила съм си част от продуктите, другите ще извадя малко по-късничко и каймата е в хладилника, разбира се. А нагласила съм си зелени и червени чушки, общо 14 чушки, но това да не ви заблуждава, защото тези, които са зелени, са доста мънички като размер, а пък червените са по-големи, такива имаше на магазина, такива купих, хубави са, свежички са чушките. Аз обичам повече зелените, съпруга ми обича повече червените, така че слагам и от двата вида, а пък и става по-вкусно по този начин. Ако не сте се абонирали за канала, се абонирайте. Много от вас гледат видеята без да са абонирани, напълно безплатно е абонирането. Ако натиснете и камбанката, самия YouTube ще ви праща и известия, когато кача ново видео, така че няма да пропускате следващите видеа. И ако харесвате моите видеа, се абонирайте, напишете ми коментар. А сега да не се бавим повече и нека да започваме с готвенето. Нагласила съм си в тази чиника 3 главички лук, но те са по-мънички, затова съм нагласила 3. Иначе, ако са нормално големи, по-големите, слагам 2. Един морков и една тиквичка. Ще кажете, напълнени чушки тиквичка не се слага, но пък аз слагам от години и даже някой път слагаме по 2 тиквички. Тиквичката ми дори не е от най-малките, среден размер е, става много хубаво, придава много голяма свежест на самите пълнени чушки, така че добавям и една тиквичка. Сега се заемам с нарязването на продуктите. Като начало ще започна да режа лука. Режа го не много наситно, защото е хубаво да има парченца, които да се усещат, но това е въпрос на вкус. Ако на вас ви харесва да е на по-ситно, може да си го нарежете на по-ситно или малко на по-едричко. Вие си решавате. След като нарязах лука, ще си нарежа и моркова. Моркова ми е от по-големичките, по някой път слагам и по 2 моркова. Този път реших да сложа един. Няма точни пропорции, въпрос на вкус е всичко. И го режа на мънички купченца. Прехвърлям си морковите и лука в тази чиника, за да си освободя дъската и да не мога да нарежа тиквичката. Отрязвам едната страна, след което се обръщам, за да ми е стабилна. И сега нарязваме и така на филийки, за да мога да започна да я режа на купченца. Наистина стават чушките много свежи, като се добави тиквичка. Ако не сте пробвали, опитайте. Най-вероятно ще ви хареса. И режа тиквичката на горе-долу, ето такива купченца. Малко по-големи, отколкото нарязах лука и морковите. Нарязах и тиквичката, това е всичко, което имах да режа. И сега ще се прехвърлим на котлона, но преди това ще се измия ориза. Аз съм си нагласила половин чашка ориз, защото имам достатъчно други продукти и тиквичката дава обем и половин килограм кайма, която ще добавя по-късно. Така че само половин чашка ориз, но това количество, разбира се, е относително, зависи колко чушки ще пълните, колко ви е голяма тавата, колко са ви големи чушките. На мен е половин чая на чашка ми стига. Но, както казах, преди да отидем на котлона, ще измия хубаво ориза, за да ми е готов. Нагласила съм си един дълбок тиган, защото имам доста продукти, така че трябва задължително тигана да е дълбок. И сега ще добавя около 5-6 супени лъжици олио. И след като олиото позагрее, ще добавя лука и морковите. Олиото позагря вече, приятели, така че добавям в тигана лука и морковите. След като лука се позапържи за 2 минутки, добавям и нарязаните тиквички и ще запържвам така за около още 6-7-8 минутки. Зависи за колко време ще обмекнат зеленчуците, като от време на време ще разбърквам. Както видяхте, тигана се напълни наполовина, но след като зеленчуците се позапържат, те ще смалят значително обема си, тъй като са пълни с вода, особено тиквичките. След 7-8 минутки тиквичките, морковите и лука се позапържиха. Сега ще ви ги покажа отблизо.
Ето виждате колко понамалиха обема си. И сега е време да добавя и измития ориз. Него ще го запържвам за около една минутка, като ще бъркам непрестанно, след което ще добавя 4 части вода, но няма да ги добавям наведнъж. Първо ще добавя 2 части вода и след като ориза я поизпие, ще добавя още 2 части. Добавям всичкия ориз и започвам да разбърквам. След което добавям и 2 части вода. Разбърквам хубаво и след като ориза изпие водата, ще добавя и останалите 2 части, като междувременно, разбира се, ще разбърквам. Ориза вече поизпи водата и сега, преди да добавя останалите 2 части вода, е време да добавя и доматен сок. Ще добавя около 5-6 супени лъжици доматен сок. Аз използвам домашен доматен сок, който аз съм правила, но ако не разполагате с такъв, можете да се настържите един средно голям домат. Така че сега се добавям доматения сок. Ще разбъркам добре и след това ще добавя още 2 части вода. Всички продукти в тигана си врат много хубаво и още докато ориза не е изпил водата и плънката е все още много течна, ще добавя и подправките. Разбира се, като начало ще добавя сол на вкус. След което ще добавя и една чайна лъжичка пълна с червен пипер. Ще добавя и една супена лъжица чубрица. Стрибаме хубаво през пръсти, като я слагам, за да не остане някоя клечица. И накрая ще добавя около една чайна лъжичка, малко по-малко от чайна лъжичка джоджен. Ще кажете, джоджен напълнени чушки не се слага, слага се на агнешко, но приятели, стават толкова вкусни. От много години им слагам винаги джоджен и просто всички, които са ги опитвали, много са ги харесвали. Служете се, ако не сте пробвали, става наистина много ароматно и много вкусно, така че добавям и малко по-малко от чайна лъжичка джоджен. След което, разбира се, разбърквам хубаво, за да може да се умесят всичките съставки. Плънката все още е доста течна. Сега ще ви я покажа и отблизо как изглежда. Ето, виждате, ориза все още не е изпил водата. След малко ще се позгъсти. Разбърквам хубаво, за да се умеси всичко. Още от сега, след като сложих подправките, уха е толкова вкусно. Ориза все още не е изпил напълно водата, но е време вече да добавя и каймата. Аз използвам ляно месо, не използвам готова вкусена кайма, така че моята кайма е без абсолютно никакви подправки. С мляно свинско месо ще сложа 500 грама, може да сложите малко повече или малко по-малко, въпрос на вкус е. Добавям я накрая, преди плънката да е готова и само ще я раздробя с лъжицата, за да стане на трошички. Няма да я варя прекалено много, след което ще дръпна котлона от тигана, а сега да я добавя. Добавих каймата в тигана и ето по този начин с лъжицата започвам да я раздробявам. И сега ще е готова. Бързо става. Да ви кажа, не я запържвам предварително още с зеленчуците, защото някак ми става по-жилава. Пък така или иначе тя ще се сготви, няма къде да отиде. Малко сега ще се вари, докато я раздробявам, след което, разбира се, ще се пече в чушките във фурната около час. Така че ще се сготви напълно и напоследък се ги готвя по този начин, не я запържвам предварително. Случвало се и да я запържвам, но, нали ви казвам, става ми малко по-жилава. Така че по този начин ми харесва повече. Сега я раздробявам и след като я раздробя, ще дръпна плънката от котлона, за да започнем да пълним чушките. Виждате гъстотата на плънката. Не я оставям на котлона да стане съвсем гъста. Оставяме леко течничка, за да може и чушките, като се сложи в чушките вътре, да не става съвсем сбита, а да станат по-сочнички. Ето е готовата плънка, приятели. Виждате, свалих я от котлона. Все още е доста течна, не е напълно
плътна, по този начин в чушките ще се дозготви и няма да станат някак си като натъпкани, плънката ще се остане сочна. Напълно е готова нашата плънка, приятели. Сега съм си сложила тук на удобно място за мен плънката, до нея тавата с чушките. Чушките съм ги измила предварително, почистила съм ги и сега остава само да ги напълня. Изрязвам им върховете с ножа, не махам само горната част, ние по нашия край го казваме дърмушене, не знам как се казва иначе. Не ме притеснява, ако излезе плънката, не ги запушвам с нищо. Даже винаги, когато ми остане допълнителна плънка, се я разпределям между чушките, тя се изпича и става много вкусно. Така че да излезе плънката от чушките, изобщо не ме притеснява, никога не ги запушвам. Разбира се, можете да си ги запушите, като сложите капача от домат или пък просто потопите чушката, след като я напълните в малко прашно. Но на мен почти винаги ми остава плънка, която разпределям в тавата, така че не ги запушвам никога. И сега с една обикновена лъжица започвам да си ги пълня и да си ги подреждам в тавата. Плънката наистина ухае доста хубаво, всеки път ги готвя чушките по този начин и наистина стават много вкусни. Джорджана наистина им придава много хубав аромат. Плънката е супер гореща, но като държа чушката, тя се е дебела и не ми пари. По този начин си напълвам всичките чушки. След като я напълня, я подреждам на мястото и в тавата. Аз предварително съм си ги наредила, за да може точно да ми вземат тавата плътно. Ето и отблизо вземам си чушчицата и с помощта на лъжичката пълня нашите прекрасни чушчици. След което, разбира се, отиват да се пекат във фурната. Притискам леко плънката навътре с лъжичката, за да може хубаво да се напълни всяка чушчица. И ги подреждам в тавата. Напълних си всичките чушчици, приятели, но този път ми остана наистина много плънка. Просто тези зелените чушки са доста малки и събраха много малко плънка. Но това, както ви казах, мене ни най-малко не ме притеснява. Просто ще я разпределя плънката измежду чушките. Разбира се, че няма да я хвърля. Става чудесно и вкусно. Добавяме към всяка чушка отстрани с плънка и просто става много добре. Ей така с лъжицата слагам измежду чушките и става чудесно. Ако ви остане плънка, не я хвърляйте, просто я разпределяйте между чушките. Тя се изготвя, овкусява се пак с аромата на самите чушки, нали се пекат в една тава все пак и става много вкусно. Разпределяме хубаво. Ето така понатискам. Тя после ще се разпредели и допълнително сама. И просто става чудесно ястие. Което ние вкъщи много обичаме и лято и зима. Само дето зимата чушките са доста скъпички. И разбира се, може да се съхраняват. Знам, някои хора се съхраняват в хладилник. Махат им семките на чушките и ги слагат в кисийки една в друга, но аз не съм пробвала, честно да ви кажа. Може би трябва да пробвам. Ама пък и вземат доста място в фризера. Така, напълних тавата, сега ще ви я покажа и отблизо. Ето как изглеждат сега пълнените чушки. Виждате отблизо как разпределих плънката. И сега директно ще ги залея с вода. Не правя никакви сосове към пълнените чушки. Само си ги заливам така с вода. Стават чудесни, така или иначе има плънка извън чушките. Всичко е вкусено, няма нужда да правя сосове. Разбира се, ако обичате чушки с белия сос, който се прави, или пък можете да си направите малко доматен сос и да си го добавите като сос към чушките, но в моя случай плънката е отвън и няма смисъл. Така че директно ги заливам с водичка. Водичката горе-долу трябва да е малко повече от средата на чушките. Сега като ги залея ще ви покажа и отблизо. Защото все пак уреза не е напълно сготвен. Трябва да се дозготви, а той се изпива водата, както знаете.
Ето сега ще ви приближа, за да видите как изглежда. Ето виждате, водата е малко повече от средата на самите чушки. И сега, разбира се, остава само да ги сложа във фурната. Слагам ги за около час, но това пак е ориентировачно време, защото всяка фурна пече различно. Наблюдавайте ги. Обикновено чушките хващат загар отгоре. Аз много обичам този загар леко изгорелечко. Стават много вкусни. Така че след като започнат да хващат загар отгоре, са готови, но ориентировачното време е около час. Слагам ги във фурната да се пекат и след като са готови ще ви ги покажа. Чушките се изпекоха напълно и тъкмо ги извадих от фурната, сега ще ви ги покажа и отблизо. Ето ги, приятели, готовите чушки, виждате колко добре изглеждат, има се и сосче, което малко ще попия в ориза след като поистинат, защото сега са още съвсем горещи. Виждате и лекия загар, който хванаха, аз точно така ги обичам. Благодаря ви, че гледахте видеото до края. Ще се радвам да ми напишете коментар, както и да се абонирате за канала, ако още не сте го направили. Желая ви всичко най-хубаво. Чао и до следващия път!